Първата хижа, построена в Стара планина през далечната 1925 година, е хижа Васил Левски. Тя се намира и на най-голяма надморска височина – 1380 метра. Събирането на средства за построяването и тогава са участвали всички хора от Карлово. Войводите на града са използвали много нестандартен начин. Създават Гергьовски туристически кантар. Много интересно предложение, като разполагат го пред Околийското. Абсолютно всички в градът преминават през този кантар и се теглят на него. Колкото килограма, толкова пари оставят. Родители, майки, бащи, баби, дядовци, деца, всичко влиза под кантара. Най-близката хижа, която е на 2 часа нормално ходене от Карлово, е хижа Хубавец. След нея са Балкански рози и хижа Васил Левски. До тях, освен пеш, може да се стигне и с коне. Поддръжката на хижите е много трудна, тъй като всичко, което се изкарва до хижите, хранителни продукти, материали и така нататък, се извършва с животинска тяга. От дружеството посочиха, че и петте хижи, които стопанисват, се отопляват на дърва, но не винаги количествата, които им отпуска Национален парк Централен Балкан, са достатъчни. Например, ще дам за една хижа Равнец, са необходими около 15 кубика дърва. Минала тази година ни отпуснаха 8 кубика. Най-лесно достъпната хижа е Равнец, а до хижа Свежен може да се стигне и с трудно проходима техника. Всяка година дружеството организира благотворителен бал за събиране на средства, с които да се извършат частични ремонти и поддръжка на материално-техническата база на хижите. Събраните средства се разпределяха по хижите и се оползотворяваха, но най-голямата трудност, тук трябва да вметнем, е изкарването на материалите, които поемат най-много средства. Има няколко господа тук в Карлово, които имат коне и благодарение на тях, нали, срещу заплащане, те изкарват всички товари. Природата около хижите е красива и различна. В миналото хижа Балкански рози се е използвала като място за лечение на белодробни болести при децата. До баражът можем да виждаме повече каменната пътека и реката, която преминава, тя непрекъснато съпътства пътеката. От баражът към хижа Хубавец навлизаме вече повече в гористата част. От хижа Хубавец към Балкански рози по-самодива е природата, по-влажна. Карловските хижи се посещава средногодишно от над 5000 души. Спиращите дъха гледки оставят трайни спомени у всеки, който се е докоснал до величието на природата в тази част на страната.